Здравейте и добре дошли в моят канал. Аз съм Минифилс. Поиграхме малко Diablo 4 и ще ви дам няколко полезни съвета, с които може да си улесните живота. Едно от първите неща, които трябва да направите, колкото по-рано, толкова по-добре според мен, е да си съберете всички ултари на лилиц, които те ви дават по 77 стаца на всички, на Dexterity, Intellect, Vitality, Strength и така нататък, плюс още някакви други бонуси, увеличават ви... увеличават ви облс капацитета, нали, или капа. И по този начин вие може да... да го кажем... да напредвате в играта, събирате повече и да геймбилете повече. Така че за мен това ултарите са едни от най-добрите неща, които може. Те са за целия регион, в смисъл за целия ви акаунт, може би да кажем. Няма значение после да ще направите нов герой. Този бонус важи за всички ваши нови герои. Мисля, че дори и за сезона споменах, че ще важи това нещо. И системата, нали, която е през Tap и W, регион прогрес системата, която е хубаво също да я направите. Но, моя съвет е, тук когато почнете, нали, може първите две си ги направите, но по-нагоре, когато стигнете, е по-хубаво ги правите примерно на Tier 3 или дори на Tier 4, за да взимате повече experience. Ето ви и парагон точките, значи това е важно да вземете последното, защото ще ви дава по 4 парагон точки от всеки акт или град, да кажем така, или то по-точно е зона, регион. Така че, когато стигнете от тук, аз още съм ги достигнал, тъй като не ми се занимаваше. Но е много полезно. Особено ако не ви достигат парагон точки, за да си отключвате глифовете или да вземете техния бонус. Не може да го отключите глифа, да го сложите, но да не имате проблем. Примерно, както сега ще ви покажа, да не изпусне много от босса само. Ето, примерно тук, аз съм стигнал, да кажем, това ми е трета плочка за парагони. И в този глиф трябва да сложа още около него, да отключа 15 точки интелект, а тук не ми достига малко willpower. Но това ще го оправим ето тук с 2 точки парагон. И къде беше още? Също още 2 точки парагон и тук някъде като дигнем, тъй като поне тези неща и тия rare not не е проблем за тях. Това го изпускаме, няма да го правим. Или по-нататък ще го правим всъщност като дойдем до тук, но това вече е съвсем друго нещо. Така че тази система много ви помага и ултарите на лилите. Хубаво да ги направите. Също така друг така лек бонус, който мога да ви дам е следното. Когато си правите дънжените, мога да не ги бързате да ги правите. Тук някакъв легион мисля, че има. Да, който ще го изпуснем, тъй като правим видео. Е следният. Ето прямо, къде ми изчезна, да ви покажа на картата. Да, ето го. Или не е тук. Секунда. Да, ето. Да кажем, може да ви се появат ето такива outside квестовете, като може да ви се падне на дънжен, който в случая тук е някакъв друг дънжен, не е този, който искам да ви покажа, но да кажем, както ето този дънжен аз не съм го направил, тъй като е за Necromancer и не ми трябваше. Да кажем, сайт квеста се озовава късметлийски с този дънжен и вие не сте го направили, ще вземете бонуса, ще ви даде наградата от тука 30 точки и сайт квеста ще направите с едно 50. А ако сте късметлия, може дори да се съвпадне някой път и с, да кажем, за дравчето, което ви дава, нали, Whispers of the Dead, което правите услуги, получавате точки, може да се пак да направите три неща да направим веднъж. Така да не забравяме за този невероятен бос, който трябва да го прибиеме. След 20 минути, като нивото му е 90-то супер, очаже да имаме експириенс така. И продължавам към следващите трикове. Друго полезно нещо, което мога да ви кажа е, примерно, мисля, че е Легион Евент, мисля, че го изпуснахме. Така, когато отидете в Легион,
че аз го изпуснах. Участвайте в такива евенти, особено когато са по-голям левел от ваши, примерно 2, 3 или 4. Дори когато са на вашия левел. Хубаво е, тъй като когато отидете на легион, преди да започне има един кемпфайр, който трябва да ни огънче, който трябва да го запалите, за да ви дава повече експириенс. Това е един много важен момент, който да ползвате. Тук ще не имам още 15 минути. Така. И доста експириенс се прави от легиона, също така може ли да има добър лут. Участвате в такива евенти, тъй като те ви дават доста експириенс. Винаги, когато ходите някъде и биете, използвайте колбички. Всяка, независимо каква колба, нали. Всяка вид колбичка ще ви дава някакъв бонус допълнителен, но винаги ще има поне 5% експириенс за 30 минути. Това е много важно. Също така, гиера, нали, предмети, които не ви трябват, не е задължително да ги продавате. Ако ви трябва пари, защото трябва бързо нещо да гембалте, да продайте ги. Но материалите са жизненно важни, защото иска адски много. Също така и за рерол иска много пари, но материалите са много голям кът в момента, тъй като не се трупа чак толкова лесно. Правете сайт, квестовете след 50-то ниво, главно. Тъй като до 50-то ниво доста лесно се стига. А след това ви трябва XP Boost за Paragon точки и да си направите системата. Това е едно от най-важните неща, които може да направите. Така че може да си да крафтинг системата за сигилите. Има видеа от на български достатъчно, които може да видите и в форума ни, и в сайта ни по-точно. Които ще бъдат публикувани и като видя, както и това. Така че това е. Сега вече може видите и останалите няколко съвети, които съм ви дал. Не са много, но това са едни основни неща, които могат много да ви бутнат напред в играта. Това са базови неща, които е хубаво да се знаят. Следващия полезен трик, може би, или нещо, което може някой да не знае, е за тези статуи. Аз в случая съм го взел, но ще ви покажа какво трябва да се прави. Намирате такава статуя. Съответно, инспект, ето, нали, трябва да благодарите, примерно. И така нататък. Трябва това с емоут. Всичките с такива статуи са с някакви различни емоут. Примерно, sorry, thank you и не знам си какво. Как става това? Заставате тук в това кръгче. Тискате е. И примерно тук трябваше да благодариме, да кажем thank you, може да кажете help, hello, cheer и така нататък. Зависимо с какво се изисква от дадената статуя, която четете, какво искате да направите. Съответно тя ви дава някакъв бонус, в случай на мен ми дава ето това нещо. При това ми дава някакъв gold и така нататък. Това е един от полезните съвети, които може да използваме. Друго нещо полезно, също ще ви дам два съвета полезни, които може да правите. Така, първо, тук се намираме в еди кое си град, нали няма значение. Въпросът е да имате тази иконка за остров, който чрез него може да пазарувате ето тези работи. Това е гембъл или един вид кадава от Diablo 3. Така, сега ще ви обясня двата трика, които са. Хубаво е винаги да имате ето такива ключове. Аз по принцип си носа винаги около 10 бройки. Защото има едни съндъчета, които са заключени и за които искат точно такъв ключ. Оттам може се паднат всякакви неща. И материали, и предмети, ако сте късметли, може се падне и нещо, което ми трябва. На мен от такъв съндък ми падна уепана, между другото, мисля, че. Който в момента е незаменим на този етап, тъй като трябва да го замена с one hand и off hand, но нямам достатъчно добри, които ми се паднаха. Също спадна ми се лепана, но това няма значение. Така че е хубаво да си носите такива ключове във вас, за да може да си отключите такива съндъчета. Другото нещо е, след като знаем, че тук това е един вид кадала гембъл, през определено време тези неща се сменят. В смисъл такъв, виждате, че тук може да се падне сакрет. Нали, фактически от обикновен, от най-тъпия предмет като вид до сакрет. За шанс за сакрет предмет. Номера е следния. Търсите и ето виждаме тук Ancestral Ring.
Така. Какво правят повечето хора, като мене? Ето, това са тези облс, които са за този вендор, който се използва. Когато натрупате достатъчно, отивате и виждате. Може да идете на една трудност нагоре. Например, вие можете да отключите последната тайер 4, но да не може да го биете и да седите на тайер 3 или обратното, тайер 2 към тайер 3. Но ви трябват по-хубави предмети и не изкарвате и почвате да демнете. Ето тук, примерно, е пуснал Ancestral Ringue, които мога да изфарма, ако извада късмет. Ето сега купуваме. Случая, ето. Това е ринга. И ако има достатъчно добър рок, който ни трябва, ние може да си го направим. Да, за 74 лева, примерно. Случая, аз ползвам ринг 53, както и да е. Но идеята е така, че ви може да идете на по-горното ниво и да си изгемблите. Това е като съвет, по-добър предмет. Значи това се сменя през определен период и примерно няма да е ринг да има шанс за това, а примерно могат да станат панталонки. Така че трябва да следите, повечето хора правят и за уепани, доколкото знам. Ето тук сега си взимам още, тъй като ни дадат тази турбичка от преди малко. И ето ги отново. В случай ни се падна Sacred Ring, което не ми трябва. Карчико от Danger е доста добре. Та така, значи това са два съвета в едно тук от този вендор, който може да правите. Така че станаха доста добри неща тук. Може да използвате. Не забравяйте ключовете най-вече. Така, да видим сега следващото нещо.